Здравейте, мили момичета! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Днес имам отново специален гост. Това е Радина, на която благодаря, че се съгласи да ми гостува и ще ви кажа какво ще си говоря с нея. Ради има... Добре дошла първо, благодаря ти. И аз благодаря за поканата. И ще те помоля да направиш ето така. Айде да видим тази коса. За да видят нашите зрители каква хубава коса имаш и ще обясним защо. Поканих я, за да ни разкаже нейната маска, да ни я покаже, да я направиме за вас днес в ефир. Нейната любима маска за коса, защото в един разговор, когато и казах, много искам да ми гостуваш, да си говорим за красотата отвън и отвътре, попитах я какви маски си прави за лицето. Уви, тя каза, че не си пада по маските за лице. Аз ще я убедя да започне да си прави, но каза, че си прави маска много хубава за косата. Така че разкажи ни сега как откри тази маска и колко време я правиш. Ами както всяка дама, в стремежа да поддържам косата си здрава и естествено да й помогна да расте, да я подхраня по правилния начин, всъщност стигнах до този чуден продукт, може би на повечето от вас е известен и ти самата мисля, че имаш такава маска, тривитаминол, и съм я съчетала. Всъщност тя е много лесна, нали, да не се заблудите. Това, че е лесна, не значи, че нали, ще направи чудо за един ден, иска постоянство. Имаме тривитаминол, слагам марицино масло съвсем малко и един жълтък. Това е твоята рецепта, да, с всеизвестния тривитаминол. Сега, но, много ми е важно да кажа, мили момичета, доверете се и на Радина, доверете се и на мен, защото аз също имам моя собствена рецепта с маска за коса с тривитаминол. И понеже съм чела какви ли не измислици, предимно в социалните мрежи, нали, противниците на тривитаминола, това са витамини. Продават се в ветеринарните аптеки и оттам се започва. Ще ви пораснат косми по ушите, ще ви пораснат косми, променете. Нали? Да. Не четете тези неща. Ето, колко време правиш ти маската? Ами някъде от 2018 година. Значи това са 4 години постоянство. Нали, не са ти пораснали косми? Да. Където не трябва. Да, доверете се. Ето, показваме ви. Знаете, аз всеки път казвам, никога не бих си позволила да покажа нещо, което лично аз не съм тествала, и то не веднъж, а много пъти. Така че, ето, Ради го потвърждава. Аз ще бъркам маската. През това време искам ти да разкажеш нещо повече за шевицата, за българската шевица, защото това е един вид мисия. И още нещо важно да кажа, че ти си потомка на Бенковски. Разкажи ни за шевицата, аз ще ви забъркам, само да повторя рецептата. Слагаме един жълтък от момент, един вече жълтък, който ние вече сме го поставили. Колко слагаш? Две, три, супени, да, лъжици. Зависи две, от, да, винаги зависи от дължината на косата, защото тези от вас, които имат къси коси, и с една лъжица също ще им стигне. Две супени лъжици и една чайна лъжичка рециново масло. Аз бъркам, а ти не разказвай. Да, не знам дали тук е момента, може би, да вмъкнем, че това, което се нуждае скалпа, всъщност много хора правят тази грешка, че скалпа и дължината на косата се нуждаят от различни масла. Може би след малко ще поговорим и за това. Аз лично, когато правя тази маска, намазвам в началото на скалпа, след това по цялата дължина увивам я и дори си я затоплям леко с сешоара. За да се отвори косата. Точно, да, така, да затопля, и задължително трябва да стоите на топло. Колко време стоиш с маската също така е важно да кажем. Това, което правя аз конкретно с тази маска, аз я мажа само в корените, а по дължината си слагам зехтин. Увивам я, разбира се, много е важно да се увие, дали с някакъв найлон, да кажем, и да се затопли хубаво след това, както споменахме, да се отвори самия косъм, да поеме по-бързо. Дори понякога преспивам с нея. Значи сега според зависи, може да се стои добре, колкото правила, повече се стои, толкова по-добре. Но не мирише особено приятно, така че ако не спите сами, го правете. Да, това е вече зависи, нали, ако вашия партньор има претенции. Ето, това е консистенцията на маската, абсолютно
перфектна. Много лесно, виждате, просто ги слагате трите неща, разбърквате, нанасяте с четка, с ръка, на кой както му е удобно. От рециновото масло слагаме една малка лъжичка, защото е много гъсто и нали, после ще бъде трудно, ако сложите повече, да се измие. А относно шевиците, това с което се занимавам, аз съм художник, но така някак си естествено моя път от картини и търсене на естетика, защото нали, всички знаем, че красотата всъщност е симетрия. И точно там се появиха и шевиците. Те са безупречно симетрични. Да. Безупречни са били нашите предци, които са ги бродирали, които са ги измислили. Аз лично също много се възхищавам на българската шевица. Ами да, това е нашия вселенски код. Много пример можем да вземем от самите шевици, но нека поговорим за това по какъв начин всъщност аз и моето семейство ги вкарваме така, възраждаме ги отново в модерния ни свят. Всъщност ние създадохме една златна колекция. Това са бижута, изработени от 14 карата. А може ли да ни злато? Покажеш твоите бици? Аз самата нося такива, значи това е са... Чакайте сега. Да, това е българският символ хармония. Да. Не знам дали се вижда на камерата. Да, ето ще се види. Уникално. Избрали сме изчистен дизайн, както едно време нашите баби, както знаете, те са предавали. Било е родова монета, ние сега се стараем да възродим това и да направим родово бижу. Аз съм чувала, само ще те прекъсна, да. И знам, че и до ден днешен някои продължават, когато се роди бебенце и най-близките са подарявали монети. Ето сега могат да си подаряват такива... такъв род бижута, които също носят символа на шевицата. Ние сме избрали 7 символа. Този конкретно е символ на хармонията. Имаме символ за защита, Елен Бехт или обецица. Той е много стар. Канатица. Този символ сте го намерили за първи път 4000 години преди Христа, нали, за да придобиете представа колко са древни и мощни тези символи. Избрали сме кръга не случайно. Така е изчистен дизайн, изчистена форма. Имаме и колиета, имаме и мъжка колекция. Колекция род. Може да ни намерите в интернет. И така, имаме символи за сродяване. Това, което ти спомена. Да. Нали, за женитба, за кръщение, не, за младост, за любов. И най-важното, аз ще кажа, което имате и което правите вие, е мостът между това, което са правили предците ни и това, което искаме да предадем всички на по-младото поколение, а именно нашите корени, любовта към шевицата, любовта към българското, любовта към всичко това, което си заслужава. Така че, в заключение, само да кажем, едно момиче, което се занимава с красиви неща, което пренася от времето в съвремието ни нещо. Ето тези рецепти, всички, които ви показваме тук, конкретно тази, не знам тривитамино от кога съществува, но със сигурност са съществували много различни рецепти за маски, за коса, защото нашите баби са се грижили много добре за косите си с домашни средства, разбира се. Аз ти благодаря безкрайно, че беше мой гост. Това, което разказахме, пак повтарям, направете го смело, не четете за три витаминола това, което пишат в мрежата. И най-важното е постоянство, защото ако го направите веднъж, очаквате косата да ви стигне до кръста, това няма как да се случи. Така че бъдете постоянни и най-вече бъдете здрави. Приготвяме маска за коса с три витаминол. Необходимите продукти за скалпа са 2 супени лъжици три витаминол, 1 чаяна лъжица рециново масло, 1 жълтък. За дължините 2 или 3 супени лъжици зехтин.